чакам фрапето аз. Върна да ми тя, nerede benim garsonum? Özcan nerede? Значи правя клип сега, да знаете. Записвам ви. Оператора. Гюнелче, брати, а това как? А това му... Özlem. Съседката. Съседката на Мурат. Съседката на Мурат. Ne diyorsun lan Murat'ın ismi? Марата, Дони, и това ли са съседи на Мурат? Да. Още съседи на Мурат? Neyse, neighbor. Burası neighbor. Mervan'ım bir el sallayın kameralara. Klip. Olur abi, Bulgaristan'da yayınlanacak. Belli olmaz bu iş. Hayır abi. Meşhur olmasın. Ben siz ne yapacağım bilirim. Hiçbir şey olmaz. Махайте. Маре, вземи сега И тебе да те мен снимам. запечати. А това, моля ви се, е Дидока, нашата най-красива командаджийка, неотменна. Ето. Която ще да каже, която Вижте, да, добре обича много Мурат и това. Аз си.